Не! Няма да лаете кончето, чули? Леко. Леко. Да. Вижте как ще. Тежко ходи вътре. Ох, пуца с един крак. А сега Макси може да го пуснеш. На Бети. Мисля, че е негова. Леко, леко. Мислиш, че верно много и тежи, иска просто да се свършва и да почва наново. Възможно е. Виждам пари. Сертификат 100 лева. Кое е това? Подвижен видеозон. Ага. Въпреки че те как ще я пипнат там и няма ги убие, не знам. Там ли е Хектор? Те ще искат и здравна осигуровка да им плащат. Къде е Хектор, Макшо? Не е муцунката. Не е така, не е. Така Поне с осъменяването на Мади няма има проблеми. Ако не друго, готово е. Аз се станах свидетел как Мади се дава да оправя. Предложение, че е трябва да ражда. Ага.